2. Сега ще си говорим за 2, защото се оказва, че 2 е 1 и 2, но 2 е най-често вижданото число от вас. Според това, което сте ми писали на лични съобщения, много държах да ви направя днес клипчето за 2. Та двойката. Какво чувате? 2. Самия смисъл на числото 2 е двойствен. Тя има огледална страна. От едната страна на двойката са хармонията, баланса, чистите взаимоотношения. Обаче от другата страна на двойката това е нещото, което ви подтиква да преодолеете обстоятелствата, ако трябва да минете през война със себе си, за да постигнете тази хармония и баланс. Затова казваме, че двойката е двойствено число. Сега ангелите ви показват двойки. И знаете ли защо? Ако го изгледате, ще разберете. Показват ви двойки и така ви уведомяват, че на вас ви е присъдена ключова роля. И в тази роля вие сте длъжни да поддържате равновесието и мира там, където сте. Няма значение дали сред колеги, дали сред близките си, дали сте в такъв етап на живота си, в който вие ще бъдете ключовия фактор, който ще обединява всички около вас и ще трябва да балансира и да поддържа мира. И не, това не е лошо. Защото по този начин вие ще се развиете като личност. Ангелите ви казват, че ако на вас ви излиза числото 2, вие сте обединителя, вие сте съединителната тъкан на останалите хора измежду вас. Това значи, че може би на вас ви предстоят някакви ключови менеджерски позиции, някакви по-отговорни позиции, които ще ви издигнат нагоре в йерархията. Ето това значи 2. Другото, което мога да ви кажа е, че двойката също предполага, че вие със своето си присъствие ще трябва да възстановите, да влезете някъде в някаква среда, представете си го в някакъв екип и да възстановите хармонията и баланса сред тези хора, което си е много, много, много важно. И всичките ви усилия ще бъдат възнаградени. Да, като говорим за ангелски числа и че ги виждате, никой не казва, че пътя е лек. Никога не е лек. Това е съдба, това е нещо, което ще видите на етапа, в който сте. Няколкото двойки могат да ви покажат, да речем 2-3 двойки, могат да ви покажат, че наближават събитията, в които ви е отредена балансиращата роля. Тоест, вие все още не сте в събитията, но те наближават. Тоест, ако видите 2 двойки някъде, последователно, нали, в времето или всеки ден ги виждате, това е, че вие сте отключили себе си за нещо, което сте си мечтали, което сте манифестирали и то наближава. И то е точно това. Наближава вашето време да се докажете и да обедините друга група от хора и да ги накарате да работят добре. Да речем, в материалния свят тази двойка също може да изглежда като конфликти и напрегнати ситуации, на които ще станете участник или ще бъдете пряк свидетел. И ето там ще влезе вашата роля. Там ще влезе вашата роля на обединител, не на разединител. Но със сигурност, ако го виждате често, ще забележите, че с течение на времето вие ще влезете в такава среда. Волю или неволю, вие сте го извикали и сте го поискали за себе си. Вие да бъдете такъв човек. Двойките ви казват как да действайте. Трябва да действате с доброта, с разбиране и с приятелство. Тоест, когато виждате двойки, влезете ли в един момент в този етап вече на обединител, вие трябва да съпреживявате с хората всичко, което се случва около тях. Трябва да им оказвате реална помощ. Не говоря за материална помощ, реална духовна подкрепа, да речем. Трябва обаче да запомните едно. Винаги се дръжте за истината и справедливостта. Никога, само за да обедините или да приближите един човек, който е скаран с друг, никога не си позволявайте да действате чрез клюкарстване или манипулация. Тоест да казвате на един, да бе, окей, ти си прав, и на другия, окей, ти си прав, само и само, нали, да има
да има някаква работа в екипа или в отношенията сред близките ви хора, да речем. Това е много разностранно, за всеки е различно, нали? Всеки е с определен проблем и определен казус. Ще трябва да проявите много честност, много коректност, много търпение, много разум и то много трезво мислене, за да не се окаже, че след като вие сте влезли в етап на живота си 2, да не се окаже, че вие ще бъдете разединителя, а не обединителя. Друго какво да ви кажа, 22, примерно, 2-2, може също да значи, че имате качества, че съдбата и ангелите са ви избрали и че вие имате качества да изпълните тази роля, която ви е отредена от съдбата. Това е много важно. Тоест, Вселената ви показва, че вие имате всички тези качества, като балансирани емоции, дипломатичност, хармония, приспособимост, всякакви такива добродетели. 3 двойки. Ако започнете да виждате 3 двойки, така се започва 1, 2, 3, 4. Ако започнете да виждате 3 двойки, много е важно, хора. 3 двойки вече показват, че вие сте напреднали в този процес. Вие сте напреднали във вашата мисия. На този етап с 3 двойки Вселената ви помага и ви дава енергия да бъдете обединителя и да бъдете, как да ви кажа, ядрото на цялото това нещо. Това значи също, че ще имате положителни резултати за себе си и мощните вибрации на Вселената, всичките идват към вас и ви дават благоприятни възможности да развиете личността си. 4 двойки. 4 двойки са знак, че миротворческата ви мисия е в ход. Всички сили дръжте високите си вибрации, защото те ще ви трябват. Защото ето точно сега те ще ви трябват. Защото вие трябва да съедините всички тези хора около вас и да оправите техните взаимоотношения или да оправите някаква много некачествено свършена работа или там всеки му според интересите и според това, което се е насочил. 4 двойки ви дават знак, че вие вече имате съюзник. Огледайте се за някой, който е духовно близък около вас. Огледайте се за някой близък човек, за някой близък колега или за някой съвсем непознат, който ще ви разбере. И той ще е човека, който буквално ще ви бута и ще ви държи гърба във вашата мисия. Той ще подсилва вибрациите ви и съответно и той ще бъде възнаграден за това. Евентуално този човек, който ще ви бута, също има път 2 към момента, но неговия път е примерно от 1 двойка, а вие вече сте на 4. Така вие и двамата ще си помогнете, като единия вече е на вибрация 4 двойки и ги вижда навсякъде, а другият е на вибрация 1 двойка и той тепърва ще израства в това отношение. Тъй като евентуално когато вие сте били на тази вибрация 1 или 2 двойки, на вас ви се е наложило, замислете се, да бутате някой, който е бил в по-висока вибрация. Мисля да спра до тук с двойките, тъй като ще правя и продължение на тези клипчета. Към момента това е основното за числото 2.